Ma da ima tam. Gde je kostatka? Bankomat ima daže. Аз къде отидаха, бе? Давай, давай. Продължаваме. Виж там какви ракети има. Не си влизала, ти казах, бе. Не си влизала, не. Чай да имам какво е ти. Пада по вашето край. Не знам. Там, който ме пъти. Аз усетих малява да стане. Така. Давай напред. После за другите. Тя че е към дълзам, защото сме да Къде си? Там ли стоиш сега? Кошка е ша. Ай нататък да ходим се. Не. Да мога целия да го фана. Чай. Sure.
ще отидем и до там. Тук е добре, мисля. Да, може. Дай да ходим на други цяри. Не видим. Качвай се в зила, бе. Аз се кача сега в тоф. Чай. Това е същото. Да видим. Тест тук.
Да, е така отпред. Сега? Да. Ще е малко. Опа. Thank you.
Багер. Я там да видим. Какво е ти, гранато метли? Мини малко и сянката да не фаним, да. Ние служебно сме ангажирани. Да. Това нас стоят където видяваме. Те улиби. Бълзи за клима. Има време още. Ти очакваш да са американски ли? Да. Лево, низ.